Историята на филиал Смолян на Варненския свободен университет Черноризец Храбър, също като историята на университета, носи смисъла на едно съграждане. Има нещо свещено в благородното дело да създадеш университет, да вградиш в него мечтите си, да му вдъхнеш неповторим дух, а всичко това да превърнеш в традиция. Така преди 35 години се ражда Варненският свободен университет, духовният център, който обединява през годините учени, преподаватели, студенти, общественици. 10 години по-късно е създаден филиалът на университета в град Смолян. Уловил духа на Родопите, филиал Смолян има своята специфична роля и значение за региона. Той отваря хоризонтите и кара стотици млади хора да вярват в мечтите си и с увереност и самочувствие да вървят по пътя на успеха, заедно със своя университет. 25 години филиалът на Варненския свободен университет Черноризец Храбър в град Смолян осигурява обучение на студенти, бакалаври, магистри и докторанти по специалности от акредитирани професионални направления, съобразени с потребностите на Родопския регион. Някак естествено се превръща в лидер в обучението и научните изследвания и започва да налага съвременни понятия като иновации, технологичен трансфер, развитие на предприемачески умения, дигитализация, образователна и изследователска свързаност. Екипът от учени, преподаватели и студенти разработва съвременни методи за смекчаване на демографската криза и изолацията, намаляване на безработицата, устойчиво използване на ресурсите, намаляване на бедността и повишаване на интелектуалния капитал и решаването на важни обществени проблеми. Образователните политики на академичното ръководство на университета и на филиал Смолян са насочени към справяне с общите европейски предизвикателства, чрез присъединяване към екологичния и цифровия преход, укрепване на икономическата и социалната устойчивост и сближаването на единния пазар за пълноценното използване на ресурсите, интелигентна специализация в областта на екоинновациите и зелените технологии. Важна част от стратегията за развитие на филиал Смолян е разработването и прилагането на функционални анализи за пазара на труда. Това позволява въвеждането на нови образователни модели и предлагането на специалности, отговарящи на изискванията на реалната икономическа среда. Наред със смелия поглед към бъдещето обаче стои неизменно респектът към традициите, в духа на онези, стародавните, идващи от лоното на Родопа планина, и защото съграждането не може да спре, то отдавна се е превърнало от процес в философия. Посланията на професор Анна Недялкова завещават на следващите поколения с паметта на водата да има приемственост на поколенията, да има обединение и съпричастност към делата, да имаме човешкото право да грешим и още по-човешкото право да прощаваме. Филиал Смолян е неразделна част от развитието на Варненския свободен университет, на създадената образователна система, която обвързва търсенето на пазара на труда с предлаганите образователни продукти, квалифициран преподавателски, експертен и административен екип и високо ниво на обучение, съобразено с потребностите на бизнеса. Наред с необходимите професионални и научни познания, приоритетно е и развиването на личностните качества на студентите, които да ги направят отговорни граждани с дълбочина на мисълта, критичен дух и широка международна перспектива, ведно със способността да разбират работата си като отговорност към заобикалящата среда и обществото като цяло. Една от основните задачи на преподавателския екип на филиала е да подпомага преодоляването на бариерите между бизнеса, академичните среди и студентите в процесите на подготовка и подбор на студентите, както за стажантски позиции, така и за работна среда. Провежданите студентски практики и изнесени обучения дават поле за истински професионални дискусии на студентите с утвърдени експерти от практиката. Резултат от тези срещи е разширяването и усъвършенстването на придобитите знания и умения в подкрепа на бъдещата им професионална реализация. Включването на авторитетни експерти от практиката в преподавателската, научно-изследователската, развойната и проектна дейност на филиал Смолян е един от факторите, обуславящи успешното му развитие. Техният път на развитие, измерван с положените усилия и широките хоризонти, намира израз в успешното им дипломиране. Тържествените промоции на абсолвентите от филиал Смолян се превръщат в истински празник. Към тях се присъединяват представители на местната и изпълнителната власт, работодатели и експерти от практиката. Доказано като авторитетен форум за научни дискусии по актуални въпроси, списание Родопи продължава творческата линия да утвърждава българщината и в същото време да носи характера на университетското издание с стратегически измерения и проекции, приобщаващо младите учени и изследователи към спецификите на региона.
Създаденият институт за интегрирано управление на общините съдейства за устойчивото развитие на общините, като подготвя кадри за тяхното управление, развива научните изследвания, предприемачеството и иновациите в съответствие с концепцията за интелигентни градове. Работата на института е ориентирана към повишаване на ролята на местната власт за прехода към кръгова икономика, за усъвършенстване на пазара на труда, за повишаване на ефективността на партньорството между образованието, местната власт и бизнеса, за посрещане на предизвикателствата на четвъртата индустриална революция и дигитализацията. Партньорствата на филиал Смолян на Варненския свободен университет с представители на бизнеса, държавните институции, граждански и браншови организации са насочени към укрепване на доверието към институцията, съвместното разработване на обществено полезни продукти и услуги, научни иновации и тяхното внедряване в практиката. Смисълът на всяко партньорство е в това да създава благоприятна среда и да установи устойчиви взаимоотношения. В своята 25-годишна история филиал Смолян на Варненския свободен университет не спира да прави именно това, като разширява потенциала за ефективното използване на обществения ресурс. 25 години по-късно е налице оформянето на една по-оптимистична визия за развитието на филиала, която залага на потенциала на партньорствата и на възможностите, които предоставя развитието на науката, на съвременните технологии, на алтернативните решения, на политиката за сближаване и на социалните иновации. Днес ние успешно градим образователна институция, отговаряща на предизвикателствата на съвременния свят, където се преплитат науката и практиката, парадигмите и креативността, традиционното и новаторското. Бъдещето е в ръцете на младите, образовани хора. И това ни дава силата да творим още по-смели и по-дръзки планове.